Участниците във възстановката пресъздадоха събитията след пробива на германските войски при река Драва и езерото Балатон, част от операцията на Вермахта Пролетно пробуждане, която цели да обкръжи и унищожи силите на съветската и българската армия от състава на 4-ти украински фронт. Военно-историческите реконструкции са много важен елемент от военно-патриотичното възпитание, на което българските младежи трябва да се възпитават. Наживо да видят какво е било преди 70 и повече години, да се докоснат до самата военна техника, до самото оръжие, защото в момента след прекъсването на казармата вече тези младежи няма къде да докоснат до това нещо, което добиват. Сред наблюдаващите зрелищната възстановка имаше и много ветерани, за които Овидяното отключи все още живи спомени за събитията от преди повече от 70 години. 3 месеца бе на реката, там на снега съм чистил, окопи съм правил, там бункери, там какво беше. Цяла нощ купуваме, режеме по реката дървета, правиме бункери. Един бункер за нас, другия бункер къде че спиме, другия откъде че стреляме. По традиция в реконструкцията участваха и българските въоръжени сили с разчети и въоръжение, а за първи път се включи и самолет Пилатус от военно-въздушното училище в Долна Митрополия. Разбира се, ние гледаме да се стремим към пълна автентичност. Гаубиците, с които стреля националната гвардейска част, са образец 38 година, 122 мм. Наистина те са участвали в бойните действия.